Здравейте и добре дошли отново в geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на българския производител Фаяц. Това е моноблок за баня, т.е. тоалетна чиния с казанче. Серията е Happy Bed. Сега ще ви покажем как изглеждат елементи поединично. В момента виждате самото казанче и окомплектования капак. Ето и тоалетната чиния. Интересното при този модел е размерът, цялостния габарит на чинията. Външният габарит е на 60 см. Това е голямо удобство за по-голямата част от потребителите, тъй като спестява доста пространство в банята и прави артикула доста функционален. Ето така би изглеждало в сглобено състояние. Виждате, има доста приятен дизайн. Ще ви покажа моноблока в профил. Изчистени линии. Съвсем семпъл модел. Сега ще видите как би изглеждал в комбинация с капака. Хубавото при този вариант е, че капакът се произвежда специално за този модел и пасва доста добре. Казваме го, тъй като за огромна част от сериите порцелан не се правят конкретни модели капаци, а към тях просто се напасват такива, които застават добре, но в някои случаи капака или надстърча от ляво или дясно, или пък отпред не се затваря доста добре, или пък самия капак отнема от отвора на тоалетната чиния, а в случая пасва идеално и изглежда много добре като визия. Освен това, капакът е от плътен полимер, хубава изработка. В случая не е монтирана арматурата и в момента виждате само отвора, където би трябвало да бъде бутона. Арматурата е на 3 и на 6 литра като възможности. Хубав бял порцелан. Ще покажем чинията отвътре. Те не предлагат, ние също не предлагаме, но не работим и с таулус, за да ви дадем координата на таулус. За повече информация и възможности за избор посетете geraka.com.